чака, да й дойдат няколко стотака, да играе, да не ляга. Dance motherfucker, dance motherfucker. И здравейте на всички! Ние ще ви покажа как да хоствате през интернет Minecraft сервер без реално IP. Абсолютно, ако сте с рутер, може да стане с каквото и да сте. Може да го хоствате през интернет за 3 часа и да влизат вътре хора с реално IP. Спокойно, ако сте с рутер, пак ще стане. Пишете server.pro. Сега ще видите. Ето, давате логин. Signup. Когато дадете логин, може да влизате през Facebook. Логин with Facebook. Вижте, влязам чрез Facebook. И ето давам на My Server. Ето тук вече съм си направил сервер. Но сега ще покажа как да креатнете сервер. Вижте. Тук е името на сервера, например така и виж, има тикче, значи не е заето. Дали сте от Америка или от Европа? Давате от Европа. Тук ако искате free, давате, цъкате на free. Ако искате, аз вече съм направил сервер, затова не мога да цъкна. Ако искате премиум, давате на премиум. И ето премиумът, можете да вземете премиум, но той се плаща. Ето давате на free. Избирате дали да е Craft Bucket или Vanilla. Аз давам например на Craft Bucket. Избирате коя версия да е сервера. Штракате тук на 12 мегабайта, 2 часа. И после тук ще ви изпише старт сервер. И ето сега ще ви покажа рисуване сервер. И когато стартнете серверът, ето рисуване сервер. Аз вече съм направил сервер. И ето го серверът, виждате, ето го IP-то на серверът. Серверът ще трябва още 1 час 59 минути. Ето виждате Couple Usage. Ето тук може да се направите настройките, ако искате да теглите плагини. Ето Plugins, всякакви плагини, World Edit, всякакви плагини има. Ето аз съм теглил World Edit, Password Protect, Chest Shop. Password Protect плагинът е за парола, когато влезеш в сервера, пишеш регистър и World Edit, то е Command Center, Chest Shop е Shop, който е с Chest. Ето тук задължително трябва онлайн мода да ви е на Disable сервера за да тръгне. Тук вече се намествате настройките. Ето тук Level Name, тук създавате World. Мой World е този. И ето копирате IP-то. Влизате в версия 1.7.10, защото на другите версии не ми дава да създам. Поставяте го, реален сервер, всеки може да влиза до 3 часа. След 3 часа сервера ще се изключи и ето виждате логин. Ето, логнах се. След 3 часа, когато сервера се изключи, вие може пак да го включите и пак всичко вътре да се налици.